Молитва за месец декември. Споделете тази молитва с приятелите си, за да благословите края на годината им. Драги Боже, благодарим Ти за този нов месец и за 11 месеца, прекарани под Твоята божествена защита. Благодарим Ви, че ни давате силата да преодолеем всички препятствия по пътя ни. В този нов месец пред нас, дай ни силата да Те поставим на първо място във всичко, което правим, и да бъде този месец за нас причина за радост и радост в името на Исус. Баща, нека този месец декември бъде месец на благословия за всеки, който гледа този видеоклип, неговото семейство и децата му за това, което имат. Обявявам в името на Исус Христос, че тази година ще завърши добре за всички нас и че всичките ни скърби ще изчезнат в името на Исус. Прости ни нашата неправда, както ние прощаваме на тези, които ни нараняват, нали? Бог да ни даде силата да отглеждаме плодовете на духа в нас, за да можем да водим живот, който Ти е угоден. Както годината се приближава към края си,